Здравейте, казвам се Бонка Василева и съм общински съветник от Демократична България. Тази вечер е първата ни онлайн приемна и заедно с моя колега Симеон Ставрев от Общинския съвет, член на Комисията по околна среда, земеделие и гори, ще си говорим по актуални теми, една от които е план-сметката на София. Имаме гости в студиото, като ви давам информация, че сме предвидили около 30 минути онлайн излъчване. Може да задавате въпроси навсякъде, където се излъчва, т.е. да ни пишете, да ни питате, да коментирате. И само едно нещо ви моля да спазваме добрия тон. Всеки един отклонение от добрия тон ще бъде изтривано и съответният човек махан от нашите последователи и групи. И така, старт. Да започнем с план-сметката, защото за много хора план-сметката се прие, само може би това да разкажеме. Тя се прие в края на 2024 година, в края на годината, с едно ключово гласуване, с един глас, който беше решаващ. Инфарктно заседание, сигурно 7-8 часа цялостното заседание беше, пък план-сметката я обсъждахме сигурно около 5 часа. Драматични противопоставени и накрая мина. Това е приемаме тази план-сметка, се приема след 3 години неприемане и отхвърляне на план-сметките на София. От 2021 година ние нямаме нова план-сметка. Тази, сега за 2025 е над 300 милиона. 302. 302. Да. Дай малко контекст да дадем какво е план-сметка. Това всъщност е бюджета на града за сметопочистване. От общия бюджет на града 2 милиарда и половина. Една пета, 20% бюджет за градския транспорт, 505 милиона лева. За сметопочистването общо взето е втория най-голям бюджет, като изключим капиталната програма, т.е. строителство на булеварди и така нататък, детски училища, градини. 302 милиона лева даваме само за почистване на града. Ще дадем сега. Ще дадем, да. Щяхме да вкараме план-сметка и в края на 2023 година за цялата 2024, обаче тогава Общински съвет беше блокиран, нямаше председател и въобще не можехме да работим. Но реално тази план-сметка е надградената от преди 3 години. Тогава до сега не сме имали. А сега ще чистим града с 27% повече средства, защото това залагаме. Откъде идват парите? Идват от всички нас. Само един въпрос. Дигаме ли, ето сега това да го изясниме, дигаме ли таксите, които реално гражданите ще плащат? Не. За разлика от много други градове, в София таксата за битовите отпадъци и на бизнеса, и на частните лица не се вдига. На частните лица се запазва, а на бизнеса се сваля с 10%, което е ключово, защото по този начин стимулираме бизнеса да работи, но ще направим града по-чист. И тези пари, те се разделят на 3 части. Първата част е парите, които се дават за извозване на буклука. Вие отивате и свървате си буклука в металния контейнер, в наощия случай, където е смесения отпадък. Да, не в цветните контейнери, в тези металните. Изхвърляте си буклука там и плащаме на 3 фирми по договори от преди 5-6-7 години с тях да ни извозят буклука до нашия завод за сметосъбиране и за оползотворяване на отпадъците. Това е първата компонента. Втората компонента в тези 302 милиона лева са парите, които даваме за оползотворяване на тези отпадъци. Тоест буклука, когато отиде в завода за буклук, с този буклук трябва да се случи нещо. Преди нашия мандат, т.е. миналия мандат на госпожа Фандъкова, общо взето те го депонираха, т.е. заравяха буклука в земята, по-малка част от този буклук го изгаряха в циментови заводи. Сега работата на този завод значително се е подобрила, разделят се повече материали за втора употреба, като давам пример, преди не можеха да се разделят пластмаса и алуминий, защото инсталациите бяха развалени. Те просто не ги бяха ремонтирали, което е пълен абсурд. Те са построили този завод за 300 милиона лева, който трябва да е високотехнологичен, с лазери, с сензори, с какво ли не. А сега те не могат да отделят просто нещо, пластмасата бутилка, която е една от най-скъпите суровини. Нямаха, им работиха инсталациите за събиране на алуминиевите кенчета. Реално, като пиете, например, Кока-кола и като пуснете в общия контейнер, то отива накрая завода за буклук и трябва да бъде отделен, защото накрая резултат... Ръчно отделяне. Ръчно? Не, има си и лента, която го прави. Лента, да. Но реално накрая, когато се отдели алуминиева, той се продава, нали? Това са пари за софиянци от техника. Само добре, това е така. Обаче, ето сега дори и днеска, да се върнем малко в нашата БГ действителност и действителността на Общинския съвет.
Имаше страхотна атака за пореден път срещу именно директора господин Савов, срещу него Васил Терзиев да му вземе оставката. Значи няма седмица, общо взето, или месец, в която съветниците от формацията ГЕРБ-СДС да не поискат под някаква форма оставката, независимо, че за първи път, наистина аз знам също, стана достояние, че всичките произвеждани суровини реално от завода се продадоха. Тоест, те успяха да се реализират и да се сключат договори, че ние сме го вдигнали в пъти наистина това, което е разделянето, а не депонирането в там садините на цялостно, нали, на боклука, дори понякога депонирането на RDF от суровината, нали, те са депонирани, защото не са могли да я продадат в предишни години. Значи, ние дигаме качеството на... не качеството, може би да кажем, ние дигаме оборотите, с които този завод работи. Ти как си обясняваш факта, че вие сега в комисията пак наново ще изслушвате именно този директор и пак наново ще започнат едни абсолютно безумни обвинения срещу него във всяко едно естество? Дали има някакво происшествие, дали имаше, когато вие знаете, си спомням как излезнаха, нали, общинските съветници на ГЕРБ точно на фона на завода, когато бяха с откритото тяло в завода, в контейнера. Едно наистина брутално от тях изпълнение да поискат, нали, оставката за нещо, за което вина няма по никакъв начин директора. Как си го обясняваш? Супер просто си го обяснявам. ГЕРБ какво загуби? Загуби София и Варна. Какво спечели? Спечели Пловдив и Бургас. Тези хора, общински съветници на ГЕРБ в частност, единствената задача, която имат, е да рушат тяхната задача, защото те изпълняват каквото им бъде наредено. Знаете кой нарежда и разпорежда. Единствената задача на тези хора е да втълпяват на софиянци, че града не се управлява добре. Те се опитват да саботират града по каквито и да е начини, въпреки че и конкретният повод с завода за боклук. Завода за боклук ние многократно сме обяснили, че той работи по-добре. Например, на заседанието за приемането на план сметката, когато го обсъждахме това нещо, техните аргументи на заседанието бяха доста странни и под вола теле се търси само и само да не се подкрепи план сметката. И когато аз взема думата и им кажа, госпожи и господа от ГЕРБ, по ваше време този завод почти не работеше. Как можете да наляли 300 милиона лева в него, да не може да разделяте общия отпадък, от който да направим суровина, да я продадем, вместо да я депонираме или да изгаряме. Понеже имахте алуминий вътре в RDF, понеже накрая се получава RDF, който се изгаря, за да не се депонира, вътре в него той не беше изсушен. Имаше алуминий и циментовите заводи не го искат, защото той не може да бъде изгорен. През системите. Така че, така си го обяснявам. Те хора рушат. И сега, кажи ти, например, айде да си обърна малко ролите, аз да попитам. Кажи, кой сега навлиза в бизнеса с метосъбирането в двата града, които спечели ГЕРБ, големите Пловдив и Бургас? Това, което си коментирахме преди живота ни приемна. Да, супер интересно е, че едно заглавие, ще го прочета от сериозна медия. Единствен участник в поръчката за сметосъбиране на Пловдив е консорциума Еко Пловдив ДЗЗД, в което влизат КМД и Транс 2025. Като интересното тук е на този консорциум, който печели общо ето поръчка над 105 милиона, е именно тази фирма Транс 2025. Нова компания с ограничен опит и свързана с едно митично име, което излиза Таки. Ето сега, имаме и още нещо. Нали, за да бъдеме Транс, нали, по-интересно да стане. Транс 2025 е част от консорциума с Атанас Търев е в Пловдив и Румен Гайтански, както го наричат Вълка, в другия голям град, управляван от ГЕРБ Бургас, е в консорциум с тези двамата играчи, които от години, нали, са вързани и техните бизнеси, общо взето са с метопочистването на градовете. Сега е интересно, че при нас тук предстои именно да се пуснат тези поръчки, които са свързани с новите договори за сметопочистване на София.
така изтичат тази година. До сега София се чистеше от различни фирми, но свързани с Титан, Домусчиеви и Вълка. Приблизително за 435 милиона за тези 5 години, които са сключени концесиите, договорите. Сега парите ще са повече, защото от план сметката, която сега се прие, става ясно, че 85 милиона ще взимат именно тези сметопочистващи фирми. Айде сега да направим една прогноза. Нали? Чисто като знаеме какво ще се случи и какво се случва и виждаме как се сглобява на национално ниво управляващата коалиция, като знаеме кой управлява София в Общинския съвет, т.е. какви формации и какви хора стоят, доколко възможно е името на тази фирма да се появи като единствен участник с някои от големите представители с опит в София на тези поръчки. Не е малък шанса. Това е малко риторичен въпрос. Сега говорим за много пари. Реално, ако пак ще са 5 години по 85 милиона. 3 плюс 2 години. Добре, това са 425 милиона лева само за сметосъбирането. Отделно всяка година си отиват още пари за завода и за почистване. Но това е друго, нали? Говорим за сметосъбирането там, където са камиони, играчи, защото сега се чуват в пространството, нали, то София, както е най-големия, така, как да кажа, най-голямата интрига, тук се чува и всякакви неща се чуват. В пространството се говори усилено, че, например, Вълка започва да си събира някакви нови хора, които, да кажем, да увеличава капацитета си, нали, на бригадири. Това означава един сигнал, че той очаква да вземе повече реално от това, което сега работи, нали, като бройка, като квартали, като ангажимент. Сега тук обаче има един ключов момент, че не госпожа Фандъкова подготвя тръжната документация за тези договори, а ги подготвя Васил Терзиев. А какво ще направим ние? Аз това се чудя. Ако има един единствен играч, защото аз съм убедена, че това име реално би било пречка под някакъв... Ето се, връщаме се, айде хипотетично да се върнем, преди 3 години гръмнаха 6 камиона, мисля, че на Волф? Не на Волф, на Титан. 6 камиона бяха запалени имаше такава информация, 6 камиона бяха запалени, оказа се уж някаква инсталация, нали, съответно дала на късо, т.е. нямаше някакво разследване. 6 бокуджийски камиона изгоряха. Те, между другото, играчите на този пазар в България не са и много. Но аз не очаквам да е една фирма, често казвам. Ще дам един много прост пример. Алфонсо Сабел е един сицилианец и той е бил прокурор в Сицилия, видял е всичката смърт, която е причинила сицилианската мафия. Доста мафиоти е осъдил в Сицилия и общо взето го евакуират в Рим. Та става чиновник в градската управа, прави обществени поръчки, което е, нали, най-интересната част общо взето на общината. Какво прави този човек? Той вижда, че търговете там са нагласени и с няколко минимални корекции в договор, в обществените поръчки в заданието, преобръща така схемата, че сумата за сметосъбиране намалява драстично. Ето тук е ключовия елемент кметът Терзиев, който успя да замени администрацията на Фандъкова и очакваме администрацията на новия кмет да може да се справи така, че да направи максимално отворени тези договори, обществени поръчки за сметосъбиране, така че софиянци да получим адекватно сметосъбиране, не всичките пари да отидат при ТАК или други такива хора. Аз, между другото, съм сигурна, че това ще бъде направено и че ще има такъв опит в тази посока, но мен единствено ме притеснява, че на национално ниво, когато нещата са по-различни, когато постоянно в София ние сме боксова круша и т.е. постоянно се слага спирачката, постоянно ето дори и делото не излиза от вас. Да кажа, Васил, нали, има предвид на къде ще тръгнат нещата. Продължават, нали, някакви хора да държат именно съдебната система, комисията КЗК, нали, която знаеме как отсъжда. Тоест, ако говориме за това как може да се направят добри търгове, добри поръчки и след това да няма адекватно последваща
ето, например, как да го кажа, ако правиш една поръчка, след това ти обжалва тази поръчка, отива в КЗК, тя се връща естествено и те забавя. Тоест, къде се чупи? Тоест, именно тези регулатори, заради които не можаха Борисов и Пеевски да се разберат където е проблем и където направиха сега това правителство, за да ги, най-вероятно да ги овладеят. Именно заради съдебната система, това, което не се случва, именно тези проблеми, те до някъде обезмислят всяко едно усилие, което честни хора правят. А вас как махна кмета на, извиняйте, на Оборище? Факт. Е така, защото няма функционираща фирма от 2019 година, обаче реши да го махне. А как запази кмета пък на Герман? Това е абсолютно двойно правосъдие. За едни може, за други не може. Давам още примери как от държавата зависи и бюджета на София. Обявили се, че метрото е обект от национално значение, от национална сигурност. Хубаво, което ни задължава ние да го охраняваме с полицаи от МВР. За тази цел харчим между колко бяха 15-17 милиона лева от софийския бюджет. Те сега между другото накрая се съгласиха да ни преведат поне тези пари, защото това си беше 17 милиона не са малко. Ние примерно тия пари може да ги дадем за увеличение примерно на заплатите на водачите. Ако искаш да допълним малко схемата с... Имаме някакви въпроси, да видя. Само секунда. Докато ги четеш, мога да кажа, че освен металните контейнери, цветните контейнери, които са разположени за опаковките... Ето имаме един въпрос за общинските жилища. Здравейте, ще влезне ли новия закон? Всъщност тя е наредба за общинските жилища без право на закупуване, ползване, макс до 5 години. Благодаря ви. Работиме по тази наредба. За съжаление е много трудно хора вече, които са настанени по старата наредба, да бъдат изкарани от тези жилища, ако не отговарят на изискванията. И другия проблем, който между другото съществува, е, че след 5 години те имат наистина законовото право да закупят тези жилища, да подадат документи и съответно, ако ние по някаква причина се забавим или им откажем, те могат да заведат дело, което често се случва. Да. За тези, които са пуснали молба за закупуване на общинско жилище преди една година, те си имат входящ номер, имат си всичко. За тях влизали новия закон за закупуване, ползване до 5 години. Затова трябва да отговорят юристите, но ще бъде сложна. Аз не съм го чул, че се казва на това. Той кога вляза този закон? То не е закон. Това е наредбата за ползването на общинските жилища, която е на общинската наредба, която не беше променена с години, когато 20-та година общинските съветници на Демократична България променихме и завишихме драстично цените, на които те се продаваха общо взето. Не може ли общината да си чисти? Какво общината да си чисти? Да си чистиме ние. Да имаме общинско предприятие. Това, между другото... Имаме общинско предприятие, но той има ограничен капацитет. Като, между другото, той е единственото, което чисти район Красна Поляна. Защото никой друг не иска да... Софекострой. Да. Софекострой чисти там, защото никой друг не иска да чисти в факултета, така да го кажа, буквално. Там е малко трудно положението, защото в самия квартал в факултета на места няма улици, съответно не могат да се разположат контейнери. Част пък от те отпадъци, които са по улицата, се горят и после ги дишаме. Но той е с ограничен капацитет. Да, опитваме се да вдигнем тук, да го вдигнем малко повече. Той има нужда от инвестиции, както за повече щатни бройки, така и за камиони. Но, между другото, се опитваме да дигнем малко и капацитета на завода за боклук, съкращението МСПТО, като това дружество е ключово в събирането на органичния отпадък. Сега, примерно, в план сметката сме вкарали много повече събиране на дървесната маса, която пада в училище, в двората на училища, детски градини и социални учреждения. Като СПТО-то е ключово в тази сфера, защото той има камиончетата, които обикалят, събират всичките листа и колони, после ги закарват към по-малкото подразделение на завода, където буквално се превръща тази листна и дървесна маса в тор. Като мен ми се иска тази година да пробваме един пилотен проект, да видим дали ще успеем да се справим, да вкараме най-после кафяви контейнери, а именно тези контейнери да събират гражданите в тях органичен отпадък. Когато готвите, да не го смесвате с
опаковки или с някакви други боклуци. Ами, например, да си разделите бутилката от мляко, която в повечето магазини, между другото, не я приемат, но за втора употреба, кенчета, шишета от вода и така нататък, да си ги свърате в цветните контейнери. От хранителните отпадъци да си ги събирате в отделна кофа и да ги свърте в кафявия контейнер и всичко друго вече в металния. Между другото, така ще спестим и доста пари, защото ние на тези фирми, които ти избори на Домощив, на Вълка и на Титан, ние им плащаме на тон. Когато отиде боклука в завода, когато те ни го закарат там, буквално камиона се измерва. Ако е валяло дъжд, му плащаме повече, защото е влязъл вътре повече вода и става по-тежко, но колкото по-малко отпадъци караме смесени към завода за боклук, който трябва да ги преработи, толкова по-добре, защото излиза първо по-евтино на софиянци, второ е много по-екологично. Накрая, че тези боклуци общо взето или трябва да се заровят, или трябва да се изгорят. Да, ама тук ти си спомниш, когато гласувахме за цветните контейнери, каква битка беше и съпротива. Каква беше съпротива именно от оползотворяващите организации, пак инфарктно гласуване, пак истерии в Общинския съвет. Да, и те сега ни съдят и обжалват, затова толкова малко успяха да се поставят нови такива кофи, как да ги нарека, съоръжения, нали, за разделно събиране, защото реално да кажем какво представляват оползотворяващите фирми. Имаш една продуктова такса, която е за опаковка, за която бизнес за всички. От вафли до бутилки, каквото се сетите опаковките, те получават тази такса, съответно от производителите, която се плаща. Екопак, Екобулпак, Екопартнър, да. Екопак. Да, и съответно те трябва да осигурят събирането. И когато хората си хвърлят разделно в съответните кофи, колкото повече кофи има и изхвърлят разделно, те трябва да правят курсове, да ги събират, да имат работници, съответно събрания материал, нали, от продукт, да го кажа, от опаковките, може да се продаде, нали, като пластмаса, като опаковка и като стъкло. Аз съм бил в техни заводи, те това правят. Взимат кенчетата. А защото, добре, айде да си обясним, защо не искат да го правят? Защото е много по-изгодно да не събират, нали? Ами, ако ти си, например, еко нещо си, теб ти излиза много по-евтино да събираш продуктовата такса, която производителите в крайна сметка начисляват на крайния потребител, но да не събираш тази суровина. По принцип така този бизнес модел би могъл да работи перфектно за тях. Обаче в интерес на всички софиянци и на всички жители на тази държава, не само в София, да се събират много повече тези опаковки като суровина. Между другото, когато приехме това решение на общинските да увеличим 3 пъти броя на цветните контейнери, от другите общини започнаха също да искат това нещо да се случи, защото те също осъзнават какъв е проблемът. Те имат проблеми с техните отпадъци. В интерес на всички е да ги събираме разделно. Много се надявам това дело в съда да го спечелим. Съответно, нашето решение на Общински съд вече да влезе в сила, което ще е основание администрация на кмета Терзиев да подпише нови договори вече с оползотворяващите фирми, да им кажем: ето сега, служете, имате хикс на брой контейнера, служете още 2 пъти повече. Чакай да отговорим на още няколко въпроса, защото, така, не може ли общината да се чисти, е ясно, това го отговорихме. Парите ще са повече, но с тези играчи ще е същата мръсотия, грозотия и финни прахови частици, които дишаме. Ще си ми е 8 пъти повече. Да, така е записано. Кажете за икономическото мнозинство в СОС, което ни насъди ръководствата на дружествата. Само как ми изчезна. На дружествата, кога ще бъдат сменени същите? Айде сега, това е един интересен въпрос. Ние нямаме мнозинство. Проблема е именно, че каквото и да вкараме, ако имаше 31 гласа от среща, които имат съвсем различни подбуди от политическите, с които са влезнали, няма как ти с твоите идеи, с твоите виждания, с твоите приоритети да ги убедиш в нещо друго. По-просто. Значи, най-просто казано, корупцията в Столична община в предишните мандати беше разделена между екипа на кмета и между Общинския съвет. Сега, след като те нямат вече кмета, корупцията може да бъде концентрирана изцяло в Общински съвет, където ние нямаме мнозинство. Кметът управлява ние общински предприятия, включително и завода за боклук, но Общински съвет контролира общинските пък дружества. 4 транспортни общински дружества, Топлофикация и реално икономическото мнозинство на ГЕРБ, БСП, Има такъв народ, ВМРО и отцепниците от Възраждане. Те си назначиха нови шефове на тези дружества от вторник до четвъртък буквално с един незаконен доклад,
който изпревари нашия доклад за... Не, ние ги вкарахме едновременно, но те нашия го отхвърлиха, а техния го приеха и още жалим това нещо. И всъщност това икономическо мнозинство си назначи и шефове, които правят много странни обществени поръчки, като например да си купуват газ за автобусите за 16 милиона лева, обаче да платят на посредник 2 милиона и 400 хиляди. Това, което го разкри в обществената поръчка. Най-просто обяснение на този казус. И Общинския съвет е ключов за половината икономика на общината, буквално да не казвам повече. Факт е, защото хората питат как може да ги смениме. Аз винаги съм си мислила, ние не може да дадем каквото и да е било друго. Нали? Имам предвид как може да убедиш даден човек, който има икономически интерес, за нещо да направи, в което няма да има икономически интерес, ще има полза за повече хора и за гражданите. Няма как. Това е единствено с публичността и с публичния натиск. Като вадим какво са направили. Факт и публичността. Единствения начин, по който може да ги натиснем тези хора да взимат правилни решения и в определени гласувания да са именно там, където се бяха обявили през програмите си и своите приоритети, е по този начин, като обявяваме и като казваме. Защото всичките тези хора влезнаха с определени програми, обещания към избирателите и за ГЕРБ да служат на гражданите и на софиянци. И в крайна сметка се сглобиха по един безобразен начин, който мина през сглобяването и първото реално сглобяване мина през открадването на комисиите и както си разпределиха ключовите комисии в Общинския съвет. Да дадем един много прост пример какъв е резултата за гражданите. Топофикация. Колко пъти имаше авария от началото на отоплителния сезон? Много. Колко имаше? Едни 300 блока в Младост, които нямаха, или 300 входа, забрах вече, но бройката беше ужасяваща. Около 2000 семейства бяха останали без парно в студените. Знаете ли защо стават без парно? Защото мрежата на топофикация е супер зле и трябва да се подменят тия тръби. Те не ги смеят. Защо не ги смеят? Защото миналата година са инвестирали 6 милиона лева. Айде, кажи ми сега, защо се инвестират цяло 6 милиона лева да си ремонтират основни тръбопроводи, а дават на фирма с тема обществени поръчки за 54 милиона лева за софтуер. Ма този софтуер не знам защо се струва толкова скъпо и колко по-смислено да инвестираш по-малко в софтуер и повече в тръби. И да имаш резервни тръби, което стана ясно, че те нямат големи резервни, т.е. те нямат тръби, които ще са нужни за такива аварийни ремонти и в момента, в който се случва такъв авариен ремонт и някъде самата инсталация и тези тръбопроводи имат дефекти, те нямат реално с какво да ги заменят. Ето това е голямата. Те нямат готовността за зимния сезон, когато налягането е по-силно. И шефът на Топофикация дойде на специалното заседание, което нашата група инициира, понеже другите се скриха и не искаха да кажат истината и да дадат данни. И какво каза новия шеф, който те назначиха на Топофикация? Ами ние тази година ще сме на загуба, планирано от 154 милиона лева. Извинявайте, вие какво правите въобще в това дружество? Как може да има едно ръководство, което за не знам коя поредна година идват нови хора и те казват, ние планираме нашето дружество да не загуба. Какви менеджери са тия хора? Ето има нещо друго. Ще има ли ред в складирането и извозването на едрогабаритни отпадъци? Има, между другото. Това е много важна тема, но тя се случва. Има, за хората, които не знаят, в всеки район, на сайта на района е качен график кога се събира. Тоест, аз виждам постоянно, например, хората си изхвърлят вани, радиатори, стари мебели, всичко. Но тези едрогабаритни отпадъци, те трябва да бъдат изхвърлени предишния ден, преди да мине камиончето. Логично, нали? Този камион, той обикаля веднъж или два пъти на седмица. Добре, защо аз ето това винаги, между другото, е голям проблем. И наистина повечето възмутителни снимки в Фейсбук, които излизат и гражданите се нервират, именно такъв тип едрогабаритни отпадъци, изхвърлени или след минаването на камиончето и чакат 10 дена или там 5 дена, колкото са до следващия път минаването на камиончето. Има ли начин това нещо да се регулира по някакъв механизъм с глоби през инспектората? Давам пример. И хората да знаят, защото една голяма част от хората наистина не знаят. Те си мислят, че могат и имат правото да ги изхвърлят, а в крайна сметка те трябва да спазват просто графика. Добре, ето, ние ги информираме, затова сме тук. Казвам, проверявайте сайтовете, за да не се затруфват улиците и булеварите и тротуарите с едрогабаритни. Да,
хората си плащат такса битови отпадъци, в нея влиза събирането на едрогабаритните, което е много добро постижение на Столична община. Има график, гледайте го, защото като мина камиона, например, в сряда, вие си изхвърлите в четвъртък, ще седи там една седмица. Ето тук сега ме питате и за стадиона, но по-интересното е дали гражданите на София биха усетили ефекта от разделното събиране на отпадъците с един пилотен проект, включително общинските съветници. Малко не разбирам. Не го разбрах и аз това. Чакайте дали... Аз си разделям отпадъците. Дали... Разделно. Пилотен проект, включително общинските съветници биха го усетили. Аз също си разделям отпадъците отделно и с детето връщаме... И аз връщам кенчета пластмасовите, с пластмасовите в две от търговските вериги. Да разкажем малко за депозитната система. Нямаме много време. Не, имаме време, ама добре, всъщност хубаво е. Това е хубаво. Две изречения. Добре. В много други държави от десетилетия, Швеция от 50, 60, 70 години, системата работи така. Кенчета, алуминий и пластмасови шишета, плащате предварително 20 стотинки, 20 цента или там колкото е пари предварително, което е стимул за вас, когато изпиете 5 шишета, примерно по 1 литър минерална вода, да си ги върнете, ще получите 1 евро или в случая 1 лев. Тази депозитна система трябва да бъде организирана от Министерството на околната среда, те да я координират, обаче се мотаят доста дълго време, те са длъжници на българското общество. Две от големите вериги супермаркети започнаха да приемат вече, те сами си го правят цялото това нещо, но идеята е да има на държавно ниво, така че вие да можете във всеки магазин, голям, малък, среден, където идея да може да си върнете тези шишети, те въобще да не стигат нито до контейнера, нито до завода за буклук, нито до цветните контейнери. И лошото е, че в момента са малко в патова ситуация, според мен, защото едновременно от една страна са големите търговски вериги, от друга страна са производителите на опаковки, най-грубо казано, и производителите, от трета страна са самите тези организации за оползотворяване на отпадъци, които събират цветните контейнери. Според мен по-скоро те не могат да се разберат кой да отговаря за това. Обаче това ще е, как се казва, гейм ченджер в играта, защото ще намалее въобще напрежението и към цветни контейнери, и към завод за буклук. Доколко веригите и големите магазини са окей? Щом, не знам дали да ги казвам кои са, но щом две от големите вече го правят, очевидно те имат интерес, те си качат в сайтовете, фейсбук профилите, как са събрали 2 тира пластмаси и са ги продали, не знам си къде си. Между другото и това е начин, защото ти получаваш, връщайки пластмасовите или кенчетата, имаш един хартиен ваучер, който в определен период може да закупиш, т.е. той ти дава, може да закупиш неща от магазина, съответно, и ти така ставаш клиент и на магазина. Да. Добре, има и още един въпрос, само да го намеря. Дали договорите изтичат? Договорите изтичат сега 25-та година. Както за... Ето тук ме поправиха. Общинските съветници също са граждани на София, не живеят в паралелна вселена. Точно така. Ние преди всичко сме граждани на София, общински съветници на всеки София. ден ползвам градския транспорт, хода по тези улици, изхвърлям си отпадъците. Онзи ден се карах с един човек от малцинствата, който хвърляше радиатора върху гранитен бордюр на 80 години. Човек, ти какво правиш? Как може такова нещо? Но отговорността е на всеки да хванеш, когато виж, че някой свърля нещо, да го вкараш в контейнера. И да им обясниш съответно. Да не те мързи да направиш 15 крачки до цветния контейнер, защото металният е точно пред входа. Има някаква отговорност. Ето какво пише Ангел Стефанов, кмет на Овча купел. В Овча купел ще правим пилотен проект, като крайната цел е да се види дали и как може да се... Извинявайте, размърда ми се. Да се промени размера на таксата за битови отпадъци. Най-общо ще има така наречените зелени острови, заградени места за изхвърляне на отпадъци. В някакъв момент общината трябва да започне да наблюдава кой колко отпадъци изхвърля с датчик и камери и на този остров да се определя такса. Тоест ние да влезем, защото може би трябва да поговорим, че принципно ние трябваше вече да говорим за мърсителя плаща и това е правило, което трябва да и тя Европейската комисия общо взето ще ни съди, ако не го вкараме, но трябваше да влезе в сила от тази година, може би ще влезе от следващата година, затова между другото няколко общини превантивно си вдигнаха въобще таксата за битови отпадъци, но най-грубо казано има 3 модела за замърсителя плаща. Или ще трябва да кажем в
примерно вие вкъщи живеете 3, 4, 5 човека, на базата на колкото човека живеете във вашия апартамент, трябва да ги декларирате. На базата на това ще определим такса. Примерно, аз ако живея, в нас сме 3, а вие сте 4, ще трябва да плащате малко повече от нас. Другото е да направим индивидуални турбички, което доколко ще стане, не знам доколко е възможно. Може би в различните райони на София ще работи различно. Ето тук пише Ангел, но трябва събирането да се оптимизира и контрола да се подобри. Тоест, ако има контрол наистина замърсителя, защото иначе е на база глава на семейство или наистина колко отпадък хвърляш, дали две турби или... Да, така е, но тази година ще се пробват на различни малки микрорайони, няколко варианта, за да видим как дали може да го правим. Например, инспектората работи в пъти. Предишният шеф на инспектората кой беше? Този, дето беше шеф на полицията, когато ни биеха по протеста зад колоните 20-та година. Между другото, аз ги наблюдавам инспектората, доста са засилили работата, включително пред нов вход санкционираха някакви хора, които си бяха изхвърли един матрак в металния контейнер. Очевидно не се изхвърля там, защото ясно казвам, че в металните контейнери се изхвърля битов отпадък, а не матраци. Точно така. Инспектората в пътя е на общо взето глобите, които са наложени, а иначе бившия главен секретар, защото... Ивайло Иванов. Да, а сега го погледнах точно, че ми изчезна и на мен името. Ивайло Иванов, който в момента, в който Васил Терзиев спечели и стана кмет на София, си подаде оставката от директор на инспектората и след това стана ясно, че от антикорупционния фонд изкараха едно страхотно разследване, в което стана ясно какви средства се говори за каква корупция в инспектората, нали, подаване, т.е. за да може да се случват тези нерегламентирани колко незаконни сметища има по негово време. По безобразие, за да си затварят очите. Наистина плашещо беше за това как и какви суми наистина са се раздавали. Да. Ами аз мисля да приключваме с нещо позитивно. За стадиона имаше? Не за стадиона, ама да не го на... Стадиона, кога ще се оправи? Стадиона в Красна поляна, който реално беше спрян от Общинския съвет. Нямаше решение на Общинския съвет. Честно казвам, даже не съм сигурен с каза. Основно следа стадионите на Левски на ЦСКА. Стадион Септември. Да, но след решението на Общински съвет... Той не мина, така или иначе не мина. Ще трябва да се преработи. Става държавен или общински? От държавата да го вземем, на базата там имаше предложението, което беше за... Взехме ГР. Да. Има други стадиони, които ще трябва да се погрижиме. Добре, това е нещо позитивно. Значи ще се мие 8 пъти повече София. Да, и с едно изречение ще сложим GPS-и на всичките коли, на сметосъбиращите фирми, за да сме сигурни, че те си изпълняват курсове, защото ние им плащаме за това те да им по определен график да се движат, да събират контейнерите във всеки квартал. Тези GPS-и ще ги следят дали си изпълняват изцяло курсовете. Ще има датчици, които ще мерят колко всъщност отпадъци има вътре, за да се дигитализира горе-долу изцяло процеса, което ще елиминира човешкия фактор и ще се плаща честно на базата на това колко сме изхвърлили. Добре. Аз мисля, че интересното ще бъде наистина да проследиме как ще се развият нещата с именно сметосъбирачите и тези конкурси, които предстоят. Там ще бъде интересното. Предполагам, че предстоиме да видим и държавата какво ще ни помогне на нас в София, защото доста наши колеги заминаха и станаха министри. Очаквам да бъдат добронамерени, да не... и т.е. да се опитат, нали, това, което са се заклели, както се казва, преди една година, да са в полза на софиянци и сега да го изпълнят от новите позиции, които имат. А пък бившият председател на СОС вчера председателстваше Висшия съдебен съвет. Но не искам да коментирам. Надявам се да приемат бюджет на държавата, защото дори хората до вчера не можеха си получават ваучерите от заплатите за... Между другото, да, това е много голям проблем. Може би ще трябва да направим следващата за тези, които са личните асистенти. За това говориш, нали? Не, говоря за ваучерите за храна, които получават хората за заплата. Имаше и за личните асистенти, аз четох в няколко групи, че имат забавяне и
те не са могли да вземат именно тези средства, с които трябва да разполагат. А вие знаете, че често това е единствения доход, нали, на много семейства, които разчитат на тези средства. Направи една тема само по това. Може и това да... Но е много важно държавен бюджет да се приеме, защото след това всички общини ще приемат последствие собствените си бюджети. Докато няма държавен бюджет, ние не знаем какво ще бъде разпределението към всички общини. И ние не можем да планираме нашите разходи. Точно така. И не може да планираме нашия бюджет. Така е. Добре. Тоест, да кажем, следващата седмица имаме заседание на Столичен общински съвет в четвъртък и най-вероятно следващия петък ще направим пак с интересното каквото се е случило от заседанието на Общинския съвет, за да ви разкажем и интересното каквото се е случило по принцип и в града ни, нали, за тази една седмица. Мисля, че е добре да държиме нашите последователи информирани и да търсиме тяхното мнение, как ние да действаме като техни представители в Общинския съвет. Какво положително да кажем? Ние няма да се откажем. По принцип, да, няма да се откажем и ще продължим да се бориме, за да си изпълним програмите, с които влезнахме и нашите приоритети. И да даваме публичност и прозрачност на всичко, което се случва. Следете ни във всичките ни социални профили. Да. Facebook, Twitter, TikTok, Instagram, LinkedIn. Навсякъде, където видите, може да ни търсите за съдействие също, между другото. Това е много важно и пишете ни, ако имате препоръки, неща, въпроси и всичко, каквото може да ви отговорим, ще сме на линия. И аз ти благодаря за поканата. Според мен форматът е много добър. Продължавай. Добре, правиме го. Им предвид, че така или иначе това си е нещо, което смятам да си го развиеме и мисля, че ще се получава добре. Добре, лека вечер. Благодаря, че бяхте с нас в петък вечерта. Надявам се да не сме ви отекчили. Надявам се да сме успяли да внесеме повече детайли в това какво правим ние като общински съветници и с какво се занимава Столичен общински съвет и въобще какви са нашите битки, каузи, политики. И до следващия петък ще пуснем информация за следващата приемна с други гости и от групата. И до следващия петък. Благодаря ви още веднъж. Всичко добро, лека вечер!